Дани каза, че има хубав филм за Алджазира за Мали, но също така в YouTube може да потърсите за Либерия филм. Потресаващи филми има там за канибалите, мисля, че за Либерия и цялата им история и войни, просто ще се хванете за главата. Твърди, но го препоръчвам, защото виждате реалностите там, така че е брутален филма. Нещата са Да. ужасяващи нещо от сорта. Много голям процент са болни от спин, жените много голям процент проституират, те нямат и канализация там в Монровия и Ужас. общо взето може да видите много, много пристрастено население. По време на тия гражданската война е имало канибализъм, глад, едни такива лидери, които са били буквално колят хора насама там, виждаш в града пълна мизерия. 70% от жените проституират, нещо такова беше, ужасяващи цифри, така че мога да го гледате това нещо за Либерия, да видите реалности, защо хората, когато системата им е разрушена и нищо не се получава, защо се получават такива преврати и непрекратяни конфликти, които се възползват от тях в други страни. Да. Ако харесвате нашите предавания, абонирайте се за нашия канал в YouTube и включете известията, за да научавате възможно най-бързо, когато качваме нови броеве, откъси или друго съдържание. Благодарим ви!